В днешния епизод на единственото фитнес предаване у нас, супер сериите на Body Constructor, ще видите един от нашите най-добри състезатели по културизъм през последните години. Неколкократният шампион по класически културизъм, Пламен Христов. Освен че завоюва четвъртото място на световното преди броени дни, той е и професионален фитнес треньор. С него ще направим една цялостна тренировка за рамена и ще говорим детайли за неговото хранене, суплементация и възстановяване. На края на предаването, в нашите специализирани рубрики, ще видите и най-масовите грешки и начините за тяхното коригиране при най-популярното движение – Дигинен от лек, с нашия треньор Марина Декова. Започват супер серията на Body Constructor. Единственото предаване в България, в което най-добрите културисти говорят за най-правилните методи на хранене, тренировка и суплементация. Днес гост предаването ни е неколкократният републикански шампион по класически културизъм, четвърти на световното първенство и майсторът на спорта Пламен Христов. Здравей, Пламене! Здравей! Как се чувстваш преди днешната тренировка? Чудесно, както винаги преди тренировка. Готов. Супер, би ли се представил накратичко за нашите зрители? Пламен Христов се казвам, спортист дългогодишен. Истината е, че се занимавам със спорт от 7 годишната си възраст. Всякакви спортове съм практикувал. Голямата ми любов футбола загърбих даже в един момент заради други неща. Ами общо заето това е спорт. От колко години си в културизма, тъй като знам, че това не е чак толкова отдавна и въпреки това си един от най-добрите? Ами със състезателен културизъм се занимавам от няколко години само. Състезателни години имам 4. Естествено, че малко преди това няколко години имаше подготовка за това. Реших го, да, не съм се занимавал цял живот с състезателен културизъм. В един момент реших, че тези дълги години практикуване на фитнес, да го наречеме, а те са над 25 вече, трябва да се финализират по някакъв начин, трябва да се стигне до край. Да изляза на състезание. Някои спънки се случиха тогава. Едно е да се занимаваш с фитнес, макар сърцато и с така огромно желание, друго е да се занимаваш с състезателен културизъм. Реших, че трябва да бъда съвършен, разбира се. Видях, че това не е така. Започнах да се подготвям сериозно. Това отне около 2 години, тъй като направих едно първоначално изчистване, да го наречем, на мазнините. Видях липсващи звена, които трябва да се коригират. 2 години ми отне това да изглеждам, поне според собственото си разбиране, за това добре. И последва едно скъсване на предна кръстна връзка. Айде още една година. После имах други проблеми, още една. Значи, може би едно 4 и повече години имаше преди да изляза на сцената. Слава Богу, това от 4 години е факт. Чудесно. Останете с нас до края, за да разберете каква е разликата между това да тренираме фитнес за здраве и за удоволствие и това да бъдем професионалисти. Всички знаем, че за да изглеждаме добре, да бъдем здрави, се чувстваме добре, са важни много неща. Най-важните са възстановяването, храненето и тренировката. Кое обаче измежду тях е по-важно? Кое е основният елемент? Ами, аз смятам всички за еднакво може би важни и не бих се наел да вържа важността на тези три компонента с някакви проценти. Това е изключително трудно, въпреки че четеме различни неща, някои определят храненето като по-важно, други тренирането. Наистина смятам и трите компонента за много важни. И само във връзка един с друг, те могат да доведат до отлични резултати, до много високи постижения. Всъщност, как можем да намерим най-важното за нас нещо като индивидуален човек? И доколко е важно това да намерим своя собствен начин? Ами най-важното е това. Както казахме и двамата, в еднаквото сме твърде различни. Няма как с една обща схема, един общ начин на трениране, едно и също упражнение или някакво упражнение да постигаме това, което някой друг. Търсене и опит. Без опит, без години опит няма как да се случи. Ако някой направи нещо със себе си и много бързо го постигне, просто е дър.
крайна сметка трябва да бъдем стриктни в това, което правим. Ако видим, че с времето резултата не е най-добрия, променяме нещо. Разбира се, точно това е пътя. Има голяма доза, до голяма степен всичко това зависи от много опознания. Свързани са много сериозни науки в това, но не е чиста математика. Има и математика, аз съм казал и друг път в това нещо, но няма как да разбереш как точно ще реагира дори твоето собствено тяло на познати иначе неща, докато не го опиташ. И ако то очевидно не е най-доброто за тебе, промяна или корекция само е необходима, не е задължителна. И така се прави. Нека да не губим повече време в приказки, за тях ще остане време. Да почнем с тренировката. Каква тренировка си ни подготвил? Днес искам да ви покажа моята тренировка за рамена. Ще направим рамената от всички ъгли, ще обработим всичките глави, всичките три, с някои упражнения, може би пет. И ще ви покажа. Нека да започнем с първото. Добре. Първото упражнение е преси с дъмбели за рамо. Избирам него почти винаги. Сега най-популярното упражнение може би е преса с лост, с штанга. Аз избирам обаче повече свобода на движение да имам, което дава това упражнение. И по този начин изтеждам още нещо от него за себе си. Освен всичко го смятам за необходимо в него да вложиш малко повече концентрация, тъй като самостоятелната работа на ръцете дава още една такава задача допълнителна на телата ни. И сега ще ви покажа как го правя аз. Започнахме нашата тренировка за рамо, продължаваме с второто упражнение, отново основно упражнение. Как го изпълняваме? Първо да кажа защо давам това упражнение, защо правя. Отново продължавам пресите за рамена, които смятам за най-силно изграждащ ефект, но давам приоритет на средната глава на рамото, правейки упражнението с ротирано рамо, но на смит машина. Първо, за да облегча сателитно работещите мускули. Освен това, давам акцент с това упражнение на рамената. Очевидно не търся работа на цялото си тяло. Това упражнение трябва да бъде изпълнено малко по-отговорно, повече отговорност към собственото си тяло, тъй като би могло да бъде травматично, ако не се изпълнява внимателно. Заради крайната ротация на рамото, движението най-вероятно трябва да бъде леко скъсено. Амплитудата е леко скъсена, освен при така сериозна мобилност на рамената, която се среща от време на време. Това е специфичното на упражнението, но пък много силно въздействащо за средните глави на рамената. Преди да го покажеш, преди малко спомена, докато подготвяхме за упражнението, че избягваш наклонените смит машини, както е в случая. Защо? Така е, точно заради това, което обясних преди малко. Крайната ротация на рамото може да бъде пречка, веднъж да бъде предпоставка за травма, след това да бъде пречка, защото потенциала на рамената, на раменните мускули може да не се развие изцяло заради спънка в движението на ставата. Трябва да бъде много внимателно, много под контрол направено. Както казах, трябва да бъде скъсена амплитудата и да се изпълнява с по-малка тежест категорично. Нека да го видим. Преди да продължим със следващото упражнение, имам два въпроса към теб. Първият е, какви повторения се стремиш да държиш и съответно по колко серии правиш от упражнения? Повторенията биха могли да бъдат различни във връзка с различните периоди на подготовка, но така или иначе винаги са някъде между 7, 8 и 12. Колко серии? От всяко упражнение правя по 3 или 4 серии. Нарубувам на строга схема, тъй като в различните дни усещам по различен начин въздействието на упражненията. Планирам по 3-4 серии, но бих могъл да направя и повече,
ако се чувствам добре, ако усещам упражнението работещо. Също така бих могъл дори да игнорирам цяло упражнение, ако не го чувствам достатъчно въздействащо. Какъв съвет би дал на зрителите, които нямат 30 години стаж в залата, както ти имаш, които не познават своето тяло до такива детайли, че да знаят дали 30 секунди почивка или 45 им е по-добра за тях? Какви са основните насоки в тренировката, като обеми, като почивки, като упражнения, тежести и въобще каквото ти решиш, какво би ги посъветвал тях, като за основа? Би ги посъветвал да се облегнат на класически схеми, познати, работещи категорично, колкото и да разработят те различно в различен момент за различните хора. Те трябва да хванат нещо, нямайки добър опит. Освен това, добре е да се работи с треньор. Една тема, която е в последно време много се застъпва. Работете с треньор, тъй като той ще ви даде тази посока и тези познания, които все още ви липсват. Работете по такъв начин, че да усещате въздействието. Дори да не е в самата тренировка, слушайте тялото си на другия ден. Ако нищо не се е случило, нещо там не е било както трябва. Експериментирайте и следете реакцията на тялото си. Ако нямате възможност, ако не успявате да се слушате още в това, работете с треньор. Той ще ви даде това, което все още ви липсва. Ще се облегнете на неговите знания и опит, докато се здобиете със своите. Аз съм абсолютно съгласен с това, което казваш. Няма какво да се добавя. Това, което ще кажа, е да видим третото упражнение в нашата тренировка. Направихме първи две основни тежки упражнения, направихме пресите. С какво продължаваме? Продължаваме с теглене към брадата или познатото като вертолет. Нека да видим как ти го изпълняваш. Кога включваме повече предно рамо, повече средно, повече трапец, при какви хватове, още как манипулираме упражнението? При тесния хват, при по-тесния хват, натоварването се изнася малко посока на предната глава на рамото, заради позицията на лактите. При него обаче може да се извлече друга полза за трапеца. При него лакътът може да отиде много по-високо над линията на рамената, отколкото при широкия надхват. Ето как това упражнение се манипулира. Един път е малко с акцент на предната глава и трапеца, другия път категорично става в средните глави на рамената, не достига до трапеца, но е по-късо. Следващото упражнение в нашата тренировка ще бъде упражнение, което атакува задните глави на рамената. Много често пренебрегвани от атлетите, не и от мен. Ще дам две упражнения за тази част на мускула, който работиме. Ще направя това упражнение по малко по-различен начин. Това е тренировката, която аз правя. Ще бъде едно класическо гребно движение с акцент на рамената. Това може да бъде направено от атлет, който има известен опит все пак, защото налага по-сериозен контрол върху тялото, така че да бъде игнорирано участието на гърба. Тоест той да участва по-малко, това не може да бъде изключено движението съвсем. С къс лост ще го направя, защото е удобен хвата директно върху дисковете и сега ще ви покажа как го правя. Вече съм към финала на своята тренировка. Идва ред на последното упражнение. Преди него обаче искам да ти задам един също важен въпрос и то е как се храниш ти по време на състезателна подготовка? Храненето всъщност претърпява метаморфози по време на цялата подготовка. По един начин е в началото, разбира се. По-различно е съвсем накрая, преди излизането.
Но така или иначе целогодишно, дори да нямам състезание, да не се подготвям специално, се храня изключително прецизно. Източниците са едни и същи. Натурални продукти, семпо, приготвяне, варене, печене или сурови. Смятам, че това е изключително важно за формата на един състезател и така го правя. Разбира се, промените са естествени по време на различните части от подготовката, като главно разликата е в количествата. Разбира се, редуцира се количеството на въглехидрата главно, поне аз така правя, с наближаване на излизането на сцена. Но то дори за мен всеки път е поне малко различно, тъй като тялото се научава да реагира по различен начин на тези предизвикателства, които му давам. Така че винаги има някакво, да го наречем, наместване в количествата. Категорично еднакви са приготвянията, начинът на обработка на храната, имам предвид, и източниците на храната. Добре, количествата, както ти казвате, се менят. Това, което запазва, обаче каза самите източници, кои са те за различните макронутриенти? Ами, белтъчини приемем от меса, извара, яйца. Казвам меса, не се ограничавам почти в произхода на месото, тъй като всяко, дори свинското, изчистено от видими мазнини, е достатъчно добро. Естествено, за някоя част от подготовката. Това са белтъчните източници, въглехидратните са добре познатите, ориз в различните му варианти, картофи, понякога станалите модерни напоследък, киноа, амарант, най-често използвам това. Мазнините, за мазнини разчитам на зектините, екстра вържин, студено пресовани олия и от други семена или плодове някакви използвам също понякога. Ядки, това е. Нека да продължим тренировката. Последно упражнение. Защо го правиме и как го правиме? Последното упражнение тренировка е акцента върху задните глави на рамената. Както забелязахте, давам две упражнения за задните глави, тъй като споменах в началото, те често са пренебрегвани, но не и от мен. Смятам за изключително важно формата, обема на рамото, че много се повлиява формата и обема на рамото от формата и обема на задните глави. Така че ако сметнем, че първото упражнение, което направихме за тази част от мускула, е по-тежкото, по-базовото, сега на този уред ще направим едно акцентиращо, доста изчистено, доста даващо доста акцент върху самостоятелната работа. Сравнително самостоятелната работа на задната глава на рамото. Нека да го видим. След като приключихме с тренировката, идва време да кажем и как се възстановяваме. Първото нещо, за което се сещам, това е добавките, които трябва да се използват. Какви добавки използваш ти? Целогодишно използвам аминокиселини в разклонена верига, така наречените BCA, глутамин, почти целогодишно, протеин на прах в известен период, разбира се, витамини, омега-3 масни киселини, рибено масло. Ами това са нещата, на които разчитам основно. В част от подготовката си използвам и L-карнитин. Това са нещата, на които разчитам. Смятам ги за изключително важни. Не се разпростирам върху използването на много други продукти. Тези смятам за най-съществени. Добре, кои са другите, които използваш? Тъй като преди малко си говорихме с теб, ти сподели за схващането, което било много сериозно по време на състезанието. Сподели, че когато пътуваш извън България на състезания, използваш и допълнителни добавки само за адаптиране към климата и въобще подсилване на тялото. Точно и други така. Неща използваш. Така е. Използвам и други неща в различни периоди. Особено силно разчитам на адаптогените, когато имам дълги преходи. И въобще не само за състезание, принципно. Целогодишно използвам пчелни продукти, пчелен прашец, пчелно млечице,
клеева тинктура. Използвам един продукт Apimed Vita Royal. Той е на основата на пчелно млечице, заради това, че той е мощен имуностимулант и адаптоген. Също да, споменах в разговора ни преди малко за схващането по време на състезанието. Разбира се, използвам магнези и мога да дам пример с един много добър немски продукт, BioElectra. Той е с магнезиев иони, които позволяват абсолютно пълното му усвояване. Това е ценното за него, но магнезий като добавка също. Преди ти задам следващия въпрос, искам само да кажа за нашите зрители, че ако те искат да използват качествени добавки на преференциални цени, то могат да ползват кода, който виждат на своите екрани, вътре в сайта на Body Constructor и да вземат една добра отстъпка преди да си поръчат продуктите. Следващия му въпрос е, нещо, което си говорихме с теб отново в почивките по време на снимките, е за последните дни преди състезанието, въобще последната фаза на подготовка, която диетата е абсолютно стриктна. Каза, че понякога път се изкушаваш от някои по-забранени неща. Какво правиш в този случай? Как се пазиш от тези изкушения? Изкушавам се наистина. Аз съм човек, както всички останали. Да, наложил съм си да спазвам този строг режим. Успявам, разбира се. Когато става въпрос за някакъв вид състезателна дейност, се включват и малко така, по-различни механизми от тези необикновените хора, които се поддават, може би, малко по-лесно на хранителните изкушения, а те дебнат от всякъде. Така че успявам да се преборя на всяко ниво с тях. Имам, разбира се, някои свои тънкости, някои трикове, които използвам по отношение на хранителния си план. И ако желаете, мога да ви покажа един от тези трикове. Като запазя тайната за себе си, аз ще ви покажа как изглежда. Ето това е моето съкровище. Прилича на златен медал, прилича на слънце и наистина ме спасява от много изкушения. Това е уникален продукт, измислен от мен, реализиран от моята съпруга. Но ще ми позволите да запазя тайната на състава за себе си, защото го смятам за много ценен. Добре, запазваме тайната на състава, така и не пожела да ми я кажеш дори и на мене. Кажи ни обаче какъв е той? Има ли въглехидрати, няма ли, сладко ли е? Какво ти помага този, какво те спасява този продукт? Има много малко количество въглехидрати, което е много важно за мене. Контролът върху въглехидратите накрая е изключително стриктен, както вече казахме. Така че миниатюрно количество въглехидрати има. Има фибри. Да, той е леко подсладен по подходящ начин. Така, замества общо взето липсващите обеми от храната, но и не само. Ето че и днес успяхме да покажем една изключително интересна тренировка. Бих казал една различна тренировка от човек, който има много какво да каже. Надявам се всичко това е било интересно и полезно за вас. Пламене, благодаря ти за това твое участие. Благодаря от името на зрителя, тъй като наистина аз лично учих много неща. Какво би им казал на тях като за финал? Зрителите? Аз го наричам нов ренесанс. Изповядвам тази своя религия. Върнете се към биологичната си същност. Обърнете внимание на себе си. Дайте на себе си повече. Не слагайте телата си и здравето си в редицата приоритети ежедневни. Напротив, стъпете върху здравето и движението. И всичко ще бъде наред. Повече движение, повече смисъл в това движение. Спазвайте стриктно своите режими и продължайте да ни гледате, защото сега предстои нашата рубрика. Здравейте, аз съм Марина, а вие сте с моята рубрика Супер грешките на основните базови упражнения. Днешното упражнение, което ще дискутираме и ще ви покажа, е избутване от лежанка с лост. Лежанката е базово и основно упражнение, което развива мускулната група на гърдите, но също така и развива широчината на раменния
пояс, затова е хубаво да се прави и от момичета, които са по принцип с по-тесни рамена, за да може да има така хубава стойка. Класическото изпълнение на лежанката подобрява мускулатурата в средната част на гърдите. Както всяко друго базово упражнение, така и лежанката трябва да се изпълнява с много правилна техника, защото риска от контузии, особено в рамения пояс и в рамената, е изключително голям, ако се изпълнява по грешен и неконтролируем начин. Сега преминавам и към демонстрация на основните грешки, които говорихме преди малко. Веднага като легнах на лежанката, осъзнах, че самата лежанка е твърде висока, защото съм им по-ниска. И в тези случаи е препоръчително, задължително даже, самите да сложите трупчета или дискове под ходилата си, което ще ви ги повдигне малко по-нагоре. И това ще ви предпази кръста от натоварване. Преминавам директно към следващата грешка. А тя е именно спускане на лоста към горната част на гърдите. Или на към горната част на гърдите, или с прекалено изнесени лакти в страни навън. Следващата грешка, която ще ви демонстрирам, е когато рамената не са застопорени на пейката. Рамената и лопатките трябва да са прибрани назад, така че като спускате и като бутате, един вид само да разгъвате лактите в ръцете. Грешка е когато се избутва с рамената, това също натоварва рамения пояс. Демонстрирам. Ето извадени рамена, изпускане. При извадените рамена се натоварят повече рамените стави, отколкото който и да е било мускул. Изключително вредна техника. Преминавам натам и с следващата грешка, която коментирахме, а тя беше непълна амплитуда на движението. Вече най-накрая преминаваме към правилното изпълнение на движението. При хора, които имат проблеми с кръста и дискови херния, препоръчително краката да бъдат дигнати на такава височина, в която да няма абсолютно никакво огъване на кръста и кръста да е абсолютно залепен за лежанката. Предполагаме, че вие не сте от този тип. Може да има съвсем леко разстояние между кръста и пейката, което ще ви позволи да отворите още повече гръдния кош към тавана, да го изкарате гърдите нагоре, да приберете рамената назад на пейката. Те трябва да са легнали на пейката и да съберете лопатките. Движението, като извадите щангата, движението е само нагоре и надолу. От средата на гърдите бутате право нагоре и съответно пускате право надолу. Не трябва да бутате назад или да променяте траекторията, мислената линия на траекторията на щангата. Надявам се, наистина да съм ви била
полезна и с моите рубрики да подобрите техниката си, качеството си на трениране. Аз бях Марина и вие бяхте с супер грешките на основните базови упражнения.